Question. Why take diet pills when you can enjoy AIDS? С новото разтворимо хапче Алцхаймер сте винаги с добър вестибуларен апарат. Приятелю, клипа, който виждаш, вече е излъчен в господари.com, но аз имам ексклузивното право да го аплоудна и тук. Това е моя шанс да покажа и своята дребна търговия, с която се занимавам. Правя кейсове за всякакви видове телефони, изключително качествени. Ако искате по някакъв начин да подкрепите канала ми, творчеството ми и това, което върша, това е начинът. Тениска, моят труд, твоят кеф. Искам те в армията на Чефо. Малко е измачкана, ама то така се носи. Последвайте ме в социалните мрежи, за да сте винаги актуални с простотията, която насаждам. Наприед! Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с редовния злободневен обзор на Господари на Уеба. Днес ще зачекнем коронавируса. Аз съм Стефан Попов и никой не ме е питал кой съм! Вирусът от Ухан се разпространи зверски бързо, но още по-бързо се разпространиха черните смешки. Преди тях обаче водещите теми. Улиците на Ухан приличат на София по Великден. И визирам липсата на хора, разбира се, а не цялата кал, гняз, дупки, тротинетки по кофите и джигити спрели на велоалеята на Раковска. Ние поне обаче залагаме народни марки бира, а не на корона. Спад в продажбите на коронабирата. От 18 до 26 февруари Google търсенията на коронавирус бира са скочили с 2300% маняк. Ние в Господари на Уеба обаче живеем на ръба. Кой обърква двете въобще? Бира направена от смъртоносен вирус, мерси брат. Точно преди 2 години стана абсолютно същото с бирата Ебола, сигурно си спомняте. Това ми напомня на една реклама от преди 50 години. Добре, какво се правиш на начетен в момента? Какво ми демонстрираш? I've tried fad diets, powders, pills, still my weight's been up and down like a yo-yo, until the AIDS plan taught me how to take off weight and help keep it off. AIDS may taste like a candy, but AIDS contains one of the most effective appetite suppressants you can buy. With AIDS, I ate less, so the weight came off. To help keep it off, when I sometimes want things loaded with calories, AIDS helps put me in control. AIDS, преведено буквално спин, било сладко, което потискало апетита. Съответно, когато болестта спин се разраснала в средата на 80-те години, продажбите на спин рязко намалели и те накрая фалирали. I'm losing weight deliciously with the aid of AIDS. The AIDS diet plan really works. Good news today at the Ground Round. You get a whole lot more at the Ground Round. You get a whole lot more. С новото разтворимо хапче Алцхаймер сте винаги с добър вестибуларен апарат. Забравете залитанията в ежедневието. Алцхаймер ще се погрижи за вас. Алцхаймер. Просто ходи направо. Good news today at the Ground Round. Коронавирусът умишлено избягва Африка. Вижте картата на разпространение на вируса, той е абсолютно навсякъде без Африка. При цялото ми уважение, мисля, че това е тотален расизъм и българския Хелзински комитет трябва да се самосезира. Всъщност на мен ми е пределно ясно защо корона избягва Африка. Защото в момента, в който стъпи на континента, ще го чака Ебола с запретнати ръкави и ще му каже: аре бе, мършо, ти ли си вируса, бе? Аз съм шефа тука, аз Коля, аз беся, ясно ли? Какви бяха мерките за справяне с вируса? Китай построи болница за 10 дни с 1000 легла. 10 дни! Няма никъде такава страна, която да го направи толкова бързо. Например, в България ти трябват 10 дни, за да си смениш номера на колата в КАТ. Ти всъщност там въобще не отиваш да го смениш за себе си. Ти отиваш там, за да го смениш за внуците ти да карат кола с нов номер. Част от българските специалисти също изразиха мнение по темата. Как можем да се предпазим от коронавируса? Много пъти миене на ръце с дезинфектанти. Измийте си ръцете. Учените винаги ни предупреждават за някой нов, смъртоносен, опасен вирус, който идва към нас и ние сме притеснени. Нали? Питаме, ама чакайте, добре, какъв е плана, какъв е плана, какво да правим? И учените са... Измийте си ръце. Вирусът повлече и вълна расизъм след себе си. Да, стартирал е в Азия, но абсолютно всеки човек може да го пренесе и ако ти мислиш да се държиш като дикхед, по-добре избягвай всички, а не отделни определени хора. Шофьор на такси изгони от колата си пътник, идващ от Ухан. Да.
我好点了，你好点了，你说会儿你快点，你不给我拉你，干嘛？嗯，去购物啊？啊？啊？刚回来。啊？我刚从那儿过来，我现在去医院了。你干一下，不中不中，干一下，快点，干一下。 你打110吗？中不中？打110。打110不打110，中不中？对。打110吗？对。打110吗？那不知道打什么还。可都没事，可都不理解。Очевидно за таксиджията, щом някой кашля, значи той извършва вече нещо противозаконно и трябва моментално да каже на полицията за тази невъобразима битова престъпност. Тук съм абсолютно убеден, че китайският хелзински комитет ще се самосезира. Но в Китай само ги гонят. При Батеви Ким директно играе ножа. В Северна Корея екзекутираха заразен с коронавирус. Що за политика е това? Що за курс е този? Има човек, има вирус. Няма човек, няма вирус. Стара логична комунистическа максима. Предаване телевизионно супер! В стиропорения център на град Скопие един истински антички наследник на македонската династия избива комплекси. Корона! Коронавирус! Яокао-яй-гуд! Коронавирус! Корона! Да вевам уста! Коронища едни! Ицу корона! Да вевам уста! Тук нужда от преводач нямаше, въпреки сериозната лингвистична бариера на двата коренно различни народа. Те азиатците по принцип са само в технологиите и като дойде байганю македонеца, те пък съвсем забиха погледи до един в телефоните си. 1, 2, 3, 4, 5. Твърде вероятно е да си пишат и петимата в групов чат как да избегнат новата надвиснала античка заплаха. Няо! Хихе! Хиуауа! Пир по време на чума. Никакви вируси не могат да спрат плодовитият китаец да се бракосъчетае. Ето така изглежда един китайски пир по време на чума. Свърт барите, наженен китаец, брат му, грозният трети братовчет на булката, от когото всички се срамуват, та добре, че е вируса да го скрият целия, шофьорът на булката, той също е първата в света преносима сватбена оранжерия. Както и разбира се семейният домашен любимец. Нека обаче да го погледнем и от смешната страна, вече се родиха прекрасни интернет пранкове по темата. Hi, Mr. Lee, this is Dr. Wassner from UAB Department of Medicine. Unfortunately, your PCR test came back positive for the Wuhan coronavirus. Positive for what? Спокойно, бе. Спокойно, гражданино. Спокойно. Спокойно, бе. Няма спокойно. Още тук студена пот обля, момчето. The coronavirus. So, what? Coronavirus? Which one? We're going to need you to... Like the one that's on the news right now? Yes, that's the one. We need you to come in. How is it... possible, like I wasn't even there. You don't need to be there. This virus is air-based, so if you're within 15 feet of somebody else, you can get 15 feet of somebody? Oh my god, I'm like literally like in the middle of everyone right now. This is no way, this is not real. I need some gas mask. Anyone has a gas mask? What are you guys doing? Че така, брат, след тази китка коронно творчество и света мога спокойно да кажа да живее уеба. И за да не ме вземете прекалено на сериозно, само ще ви напомня, че дискусионното ми студио тук въобще не е дискусионно, защото си говоря сам и въобще и не е студио, защото това зад мен са всъщност печка, котлон и аспиратор от ляво надясно. Последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа, ще продължа безсмислието на моето интернет битие, обещавам ви. Ако анализът на коронната ситуация ви е харесал, цъкнете един сабскрайб за канала ми, цъкнете една камбанка, само така ще разбера, че това, което правя, има значение. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Guys, you know where I can get like a face mask? No. You know where the hospital is? Uh-huh. I need a ride. Yeah. I need a face mask. Yeah. I can't help you with that. I need it right now, man. Say 2K. No. I need it. Like, do you know where I can get it?